Имала съм сексуални отношения с Виктор. Той беше с неговия приятел Илян. Дойдоха в заведението, посмеяхме се, оттам дадоха предложение за забавление. Те се съгласиха, отидохме всички в къщата му. Впоследствие аз останах в къщата му. Нещата станаха неотмислено. И цяла България сега се пита как беше. Добре беше. Добре беше. Минута е много, как да е? Толкова. Минута е много. Толкова. Толкова. Как Доволна съм, начешах си егото. Аз съм първата, може би последната, единствена, която спа с първия български ерген. Исках да го направя нарочно. Подчертавам, че за мен Виктор е един възпитан младеж, който притежава изключително много качества. Дори в момента не съм го попитала, нали, ние не сме близки, дали мога да споделя това нещо. Но да, ето, направи го. Викторчо, извинявам се. Да, то вече мина време, ще го забравиш, маменце.